Здравейте! Преди броени часове Microsoft пусна специалния Windows 10 Upgrade as Visitor за апгрейд до Windows 10 Creation с билд 15063, което си е официалния. И така, нека направя неговото представяне. Започваме с старт менюто. Ето какво новото в този билд, който първо впечатление прави прозрачността на старт менюто. Както виждате, можете да си го разгъвате, може и да го свивате. Друго впечатление, което ми направи в този билд, че може да си подреждате плочките или както си желаете по ваше желание, или по начина, който да си ги подредите. Всеки си има стил, това в което няма нищо лошо. Друго впечатление, което ми прави, че плочките могат да се намаляват, както при за телефоните, с които са с Windows 10 и се увеличават. Което е добре, всеки може да се подреди както си иска. Друго, какво мога да кажа? Значи, личи се, че тук Microsoft и неговия екип добре са се представили. Като работа е много по-бърз, естествено. Доста нови неща са създали. Самата гъвкавост на работа с новия Windows 10 Creator е супер, от което много съм доволен. Продължаваме нататък. И от първи мои виждания, ето първото нещо, което виждаме на старт менюто. Имаме нова иконка в старт менюто. Тази икона е за геймерите, които играят на Xbox One и така нататък. На Xbox One и игрите в Xbox. Имат много настройки, може да се ги настройки и вие самите, да си направите един шорткът. Като визия изцяло е много добре. Game DVDR, може да направите бакграунд на играта. Ето виждате сами, правим на колко време да се заключва. Бродкаста за имате и настройки за бродкаст. Ето, дори има и опция за тест на камерата. Да, това съм аз, Димитър Ангелов. Ето тук камерата изглежда много чудесно, много перфектно. Но продължаваме нататък. Ето имаме и Game Mode. Ето About Game Mode. Тук ще ви отвори, ето ви Microsoft Edge, след което малко по-късно ще се спрем и при него. Ще ви покажа и новите опции. И тук ви показва какво е новото в този билд на Windows 10. Друго, което искам да кажа за този официален апдейт, има нови настройки, с които може би някои от повечето от вас са вече запознати. Вече може да преинсталирате и деинсталирате приложения. Изчакам малко да се заради.
изчакваме малко. Почти сме готови. Така, чудесно. Ето първите приложенията и програмите, които може да инсталирате или деинсталирате. Обаче тук е показано, че не всички програми могат да бъдат деинсталирани. Само някои определени програми. Ето както виждате, тук Facebook може да си го инсталирате или деинсталирате. Или да го махнете. И така. Връщам се при Default Apps. Default Apps опцията показва последно най-важните иконки в старт менюто. Ето виждате, избирате си икона, с което може и да смените или да потърсите в магазина. Също така може да смените тук иконите или да смените самата икона или да добавите плочка и икона и плочка почти едно и също. Извинявам се. Apps Websites. Тук ще ви покажа приложението, които работят и в уебсайтове. Друго, което е новото в този билд. Personalization. Ето, тук срещаме съвсем нещо познато. Бакграунда на десктопа, може да си го смените. Аз съм го направил на автоматичен, защото много се кефя на бакграунда на десктопа. Може да си го направите постоянен, аз съм си го направил постоянен. Може също така и да сменяте. Също така и може да сменяте цветовете за вашите настройки. Аз съм си избрал този синия цвят. Друго, което искам да покажа в този билд, извинете, малко ме разсеяха. Lock screen. И вече темите може да си ги избирате. Аз съм си ги направил автоматично, обаче за сега съм го направил с иконата на Windows 10. Старт менюто може да си направите пълна, може да го подредите по някакъв начин или с настройките на старт менюто, дали да ви са прозрачни или Smart Full Screen. Горе какво ще се покаже за плочките, за големината на плочките, таксбар. Аз съм си го избрал да си ми е черен, защото мен така ми харесва да е черен, защото по-ми харесва да е черен, извинайте още веднъж. Другото, което е новото в този билд, апдейт. При апдейтите, ето виждате, вече тук вече автоматично имаме вече нова иконка за апдейт. Windows Defender. Включвам се при него. Ще ви покажа какво новото на Windows Defender при него.
Сега ще го отворя. Що не стана? Не знам. С ляв бутон Open. Ето в момента се отваря Windows Defender. Ето какво е новото при него. И това е Home Windows Defender. Защита на вируси от интернет, защита на вируси и през Wi-Fi връзка и защита на вашите папки. Това е новото в Windows Defender. Другото ново в Windows Defender ви показва колко папки е проверил за вируси. Ето имаме и нови опции за Windows Defender. Има нови опции, които ви показват и настройки в реално време, дали да работите с тях или не. Много добре са направени настройките при Windows Defender. Имате защита, даже има още една защита, това е защитата за апдейти. Или съответно и защитата на апдейтите, както казах. Това е общото ново в Windows Defender. Връщаме се началото при настройките. Бекъп. Ето какво ново. В бекъпа няма нищо ново. Съответно, който иска, може да премини към Windows 7. Имате бекъп за това. Recovery. Това е помощник за настройване на Windows 10 или ако нещо искате да направите. Тези настройки вече са ви известни. Ето виждате, че Windows 10 ми е активен. Ето и другото, което виждаме в Windows Insider програма, моя компютър не е в Insider програмата, но сега няма да го слагам поне за известно време. Тук Microsoft много добре са се представили с бързината, с която се отварят на различните приложения и настройки. Много добре и бързо се работи, това за което е много супер. Друго искам да покажа. В Night Settings вече имаме ново. Ето нещо ново в Night Settings. В какъв режим да ви се показва и да си направите настройка от кога до кога да бъде ползван Shield Light. Да направено съм прочел, както да е. Друго, кое е новото? Имаме и нова настройка, за което може да тази настройка предполагам, че за Experience не знам точно за какво беше тази настройка, мисля, че е за шерване на документи. Мултитапинг, тук вече всичко, ето стораджа, може да видят и има съвсем тук промяна в визията за паметта на вашия хард диск.
Друго, което искам да покажа, това е гордо общо взето. За Network интернет вече има идеал Up, дето минава през телефон интернет Wi-Fi, с пълна защита. VPN и VPN опцията и да си направите ваш сервер, друго, което може да видите, тук ще ви кажа с колко кога ползвате, може да ползвате Wi-Fi, като ви показва скоростта на Wi-Fi, с което ползвате, или последно, което сте ползвали. Друго, което е, преминаваме сега, това е от настройките, и така преминаваме към Microsoft Edge. Естествено, Edge има и нови опции, както казахме, има и опция за електронни книги. Ето тук може да я видите. Ние може да си издърпате електронни книги от магазина, или да си ги закупите, ако има, и да четете за тях. И това е новото в менюто. Тук ви показва какво последно сте правили. Това са последно къде сте влизали и така нататък. Ви показва историята. Ето другото ново на Microsoft Edge. Това е новия начин, по който може да ви покаже менюто. Един съвсем нов начин. Ето, виждате, може да се го отворите или да видите къде сте влизали. Примерно може да се го пазите. Също така и може да се го върнете в старто положение, на старт, където сте били последно. Това, което е супер, много добре, много е бърз Microsoft Edge. Добре се справя и скоростта, с която се работи с неговите настройки. Направо е супер Microsoft Edge. Спрямо другите браузъри, много повече неща има. Както вече знаете, може да се рисувате в интернет. Това е новото в Microsoft Edge. Друго, което исках да ви покажа, магазина. Магазина е с малко леко нова визия. Сега ще ви я покажа. Ето вижте, преди бяха на цяла лента, а сега вече са само тук. Това е новото в магазина. Това е новото само с тези две настройки, Top Apps и Top Games. Визия на самия магазин. Ето,
Виждате колко е гъвкав магазина с новата визия, което е супер и добре се работи с него. Ето, тук си има всеки сектор за игри, сектор за приложение и така нататък, което е доста добре. Друго новото. Вече не само и магазина ще ви е на лентата, но вече и почтата, което ви прави бърз, лесен достъп до електронната почта в Outlook. Ето, бърз достъп за електронната почта. Тук вече виждаме Cortana, вече може да отваря и приложения. Тук леко забива. Не знам защо. Hello! Hello! Тук нещо Cortana се забави. Може да отворим наново. Hello! Sorry about that. I didn't hear anything. Hello! Явно нещо... Какво правиш? Почвам да готвя. Трябва да си... Sorry about that. I didn't hear anything. Явно нещо имам проблем с микрофона. Отдава, когато слизаш или сега ще слезеш? Айде. Sorry about that. Явно имам нещо проблем с... Sorry about that. I didn't hear anything. Явно имам някакъв проблем с микрофона. Сега ще видим този проблем. Тук му давам Next. Явно имам проблем с микрофона в този билд. Ще направим пак тест. Hello! Hi there. Ето, явно има съвсем лека забавеност при микрофона, при чуваемостта на Cortana. Who am I? My friend. Точно така. Може да се работи с Cortana и да ви отваря на различни приложения.
Open Facebook. Sure. Opening Facebook. Супер, което е супер. С Cortana може да си отваряте и приложения, без да се налага да ги търсите, за което е много супер. Това е което общо взето в този нов билд. Благодаря ви, че бяхте с мен. Това с вас беше Димитър Ангелов. Довиждане до следващото представяне.